В първата част на предаването ще си говорим с моя гост Антон Тодоров, политолог, за това дали властта обслужва руски интереси и какво се случва в президентството. Откъде идва въпроса обслужва ли властта руски интереси? Наистина изненадващо дойде от бившия заместник-председател на ГЕРБ и важен фактор в ГЕРБ доскоро, Цветан Цветанов, който напусна партията, направи си център, Евроатлантически център за сигурност, и в един от докладите се казва, че има официални правителствени и бизнес представители, които са зависими от Русия. Ресурсите за постигането на тази зависимост се осигуряват чрез реализацията на големи инфраструктурни проекти в строителството и енергетиката на България, чрез участието на наши в кавички компании, като поръчките се възлагат на неоправдано високи цени. Това са част от констатациите на Евроатлантическия център, оглавяван от господин Цветанов. Сега, господин Тодоров е човек, който е, меко казвам, доста критичен към Русия. И затова е много подходящ човек по темата. Сега, вие съгласен ли сте с тези констатации? Ако искате, всъщност, преди да започнем, да направим някаква рамка. Кога всъщност бива прескачан национален интерес? Защото в крайна сметка проекти са нужни. Кога обаче се прескача национален интерес? Вижте, има класически определения на това какво е национален интерес. Добре е да се прочитат книги по международни отношения, там ясно е описано. Има стратегически национални интереси, има по-второстепенни национални интереси, има национални интереси, свързани с опазване на териториалната цялост. Има национален интерес, той не е един, затова ги изброяваме. Има национални интереси в сферата на сигурността, които гарантират възпроизвеждането на сигурност на в рамките, да кажем, на определената страна. Има национален интерес от гледна точка на демографията, има национален интерес от гледна точка на външната политика, и той е свързан задължително с спазване и доразвиване на онези решения, които са били част от национален консенсус. Но господин Цветанов тук говори за нещо много специфично, което в България служи като червено на бик. Вие правилно казахте, че, меко казано, аз съм един от така заявените, както ги наричат, русофоби в България, което е крайно невярно понятие, но за да лесно да говорим с такива обобщени идеални типове, така да се каже. Моето отношение към Русия е изградено на базата на добро познаване на нейната история, на българо-руските отношения, и заради това мога да кажа, че това, което господин Цветанов твърди, е крайно невярно. И то е невярно, защото не отговаря на фактите, не може да бъде доказано с никакви факти. Самият Цветанов не е специалист по темата българо-руски отношения, не е специалист по енергийна сигурност и е станал заложник, аз така тълкувам неговите думи, на едни експерти в неговия евроатлантически център, които дълго време гравитираха най-напред около СДС, говоря 90-те години, бяха на много, айде кажем така, мазни позиции в бордове, особено единия Христо Казанджиев. Заклети десебари от квотата на Костов и, ей, бога ми, кой вятър ги довя при Цветанов? Идея си нямам, освен ако някой не ги е калесал за това нещо от едно посолство, защото сега няма какво да крием, че господин Цветанов използва контактите, които са създаде на времето като втори човек в ГЕРБ, като вътрешен министър, като шеф на комисията по вътрешна сигурност, както с еврейско лоби, така и с американско лоби. Това трябва категорично да го заявим. Но трябва да кажем на тия хора, които инвестират или ще инвестират в неговия проект, че си хвърлят парите на празно, защото той ще напълни този проект и вече го прави с хора костоваци, изпаднали от всякакви хранилки, или директно хора, които са агенти на ДС. Завършвам само с един документ, който ще покажа. Господин Цветанов, който твърди, че на неговото най-голямо конкурентно предимство и дан за демокрацията в България е 2010-2011 година, като вътрешен министър дал 1 милион документи и архивни единици от архива на ДС, това го титулува като негово голямо постижение, е рамо до рамо с агент Хабов от Първо главно управление. Това е Иван Хиновски, който му е основен съветник по темата енергийна сигурност. Аз сега задавам един много прост въпрос. Кога господин Цветанов ни кара да го приемаме на сериозно? Когато работеше срещу ДС
връщайки документите и давайки възможност на изследователи, включително като мен, като Христо Христов, като да не ги изброявам, Горан Благоев и други, да изследваме тия документи. Или днес, когато неговата партия Бъдеща се превръща, а днес Център, се превръща в платформа, в която ето решение на комисията по досиетата. Значи ти, ако си борец с ДС, какво прави този човек като твой основен експерт и говорител? Поради тази причина, аз не смятам, че думите на Цветанов трябва да бъдат взети на сериозно. Специално за работата за Русия, искам да покажа още един документ, за да отскочим от него. Това е годишният доклад за дейността на ДАНС. Това е неговата не секретна версия, която е публикувана на сайта на Държавна агенция национална сигурност. Той е около 45-6 страници, ако не ме лъже паметта, и в него има един абзац, който сега ще прочита точно за една минутка, за да не губя време. В него е написано: едни от най-съществените резултати при противодействие на чужди специални служби 2019 година е срещу двама граждани на Руската федерация, включени в информационния масив на нежеланите чужденци с 10 годишна забрана за влизане в страната, други руски граждани за пресичане на целенасочените им опити на дипломати от посолството на Руска федерация за нерегламентирано придобиване на класифицирана информация, освен това отрицателно становище за издаване виза на друг руски дипломат, определен за заемане на поста аташе по въпросите на отбраната. Такова гонене на руски шпиони и директно удрене в сърцето на руския шпионаж в България не е правено дори и по времето на Костов. Вие помните 6 март 2001 година, когато бяха изгонени трима дипломати тогава от правителството на Костов. Добре. Сега, в този доклад се споменават енергийните проекти, Балканския хъбът, Балкански поток, Айц Белен. Там много може да се спекулира действително. Вашия поглед какъв е? Защитен ли е българския интерес по отношение на руския газ? Аз сега ще кажам само факти, защото има много хора, които обичат да анализират. Аз ще кажа фактите, тези, които не са казвани от агент Хабов и примерно Христо Казанджиев. Пак казвам, господин Цветанов е остата, през която биват изговарени тезите на агент Хабов и на Христо Казанджиев. Може и да са добри експерти, само че служат на неясна кауза. Няколко факта. Газовия хъб, който се изгражда от 6-7 години в България, от когато е идеята за неговото изграждане, представлява комплексен център, който води до диверсификация доставките на български газ. След като той ще бъде платформа, в която могат да се търгуват различни количества газ на различна цена, съвсем логично е руснаците, ако преценят, че им е изгодно, да се опитат да пласират свой газ. Втория факт, който трябва да кажем. В Александрополис от една година е приватизирано цялото пристанище, купиха го щатите. Там смятат да изградят плаващ център, огромен, може би втори по големина в Европа, който ще представлява структура, през която може да бъде прекарван втечнен газ от щатите, катарски газ, египетски, както и израелско-кипърски газ. Тук трябва да кажем няколко факта, които господин Цветанов като представител на някаква част от хората, подкрепени включително и от еврейското лоби, макар че е американско, не толкова израелско, трябва да знае, че Израел от няколко години има много сериозна програма и действия за превръщането им в свръхсила енергийна. В източното Средиземноморие на 80 мили от Израел беше открито едно гигантско находище Левиатан. Има още две по-малки находища. 2012 година тогавашният премиер и днешен Натаняхо беше на посещение в Кипър. Сключиха дългосрочно енергийно споразумение между Кипър, т.е. гръцки Кипър, или Кипърска република и Израел. В момента енергийните системи на Израел и на Кипър са свързани. Те са едно цяло. Не знам колко хора го знаят това нещо. Има израелска военно-въздушна база близо до британската такава в югозападната част на Кипър. Кипър и България и Израел са свързани изключително по тази линия. Ние, още от времето на Николай Младенов, имаме военно споразумение с Израел за тренировки на техни самолети в България над нашето небе, включително и кипърското. Благодарение на този сложен баланс на интереси, този плаващ док за газ, който ще бъде в Александрополис, ние сме решили, че това отговаря на националния интерес. И инвестираме 20% от капитала на този център, да го кажем тази структура, българската държава плаща и става съакционер заедно с щатите. Аз сега да питам, как това нещо урежда руския интерес, като то директно атакува интереса на Газпром. Друг аргумент, който е изключително така
подмолен и го пускат за изкупуването на количествата газ 90%, от 80%. Говорят някога 90%. Да. Вижте, че има... са запазени за Газпром, да. Запазени са за една година. Ама кой може да каже след 3, 4, 5 години какво ще стане? Аз съм убеден, че и Казанджиев, и агент Хабов знаят какво е финансовото диредже на Газпром. Напълно съм убеден, че Газпром ще гълта много вода заради вероятността да бъде спрян от Северен поток 2, заради вероятността Турция, и вече тя го прави, да се дръпне от това много силно енергийно обвързване с Русия. На пето място е руската газ в момента. В Турция намалява. Като... Да, намалява. Намалява, да, това трябва да го кажем. И от тази гледна точка, готовата инфраструктура, която е българска, защото сега реват, ама ние плащаме 2 милиарда, плащаме, ама строим най-модерната инфраструктура на Балканите с най-мощните американски компресори, а не руски компресори. И като погледнем накрая, какво се получава? Това е като царевичните пръчици, прощавайте за тоя, ядеш нещо, като го сдъвчиш, не остава нищо. Тоест, хвърлени едни неща, руски интерес обслужват, имало срещи в чужбина. Абе, господин Цветанов... Да, такива намеци. Намеци имаше и по отношение на премиера и Борисов, и на вице-премиера Томислав Дончев. Значи, за да бъде засечено, това означава, че някой е провел външно наблюдение, ако е имало такива срещи. Тези срещи може да са били напълно регламентирани по време на някаква конференция. Това не означава, че ако ти теменушка на конференция по енергетика говори с представителя, примерно на Русия, това е предателство на националния интерес. Ама то няма как да не се говори. В смисъл, руска газ има. Сега въпросът е как ще договорим, да, и дали ще е ефтина или скъпа. Именно. Мисля, че там е въпросът на национални интереси. Дали е скъпо, ще купувам, или е ефтина. Точно или така. На разумни цени, да не казвам ефтина. Тя самата диверсификация, крайния и резултат ще бъде спад на цената. Ми падна 43% цената на газа. Защото Цветанов в неговия доклад, който се появи, не е говори за това нещо също. Добре, вие споменахте някои пъти лобита. Аз ще опитам да разговарям и с него, разбира се, за да го попитам следното нещо. Към Америка не е нещо хомогенно. Тя, така, има, да. Америка е на Тръмп, това виждаме разделението, особено сега. Америка на Тръмп, Америка на дълбоката държава. Вие къде го виждате него като определено позиция? Подкрепен от демократите, и то тази част от тях, които са с много сериозен шлейф, включително и кандидата им за президент Байден е с много сериозен корупционен шлейф. Аз, нали, да не споменавам други телевизии, но в моето предаване съм правил две предавания в ТВ Европа, в които документи и с видеа доказахме корупционния шлейф след Байден, неговия син, връзките им с Украина, как уволняват генерален прокурор на Украина заради негово нареждане на Порошенко. Прощавайте за израза, Порошенко е, но понеже го пишат Порошенко по карикатурите понякога, и аз греших. Освен това, милиардни парички, които се вливат в фамилията Байден от Китай, пак от такива контакти. Байден завеждаше помощта за Украина при предишната администрация в Украина. И той обвърза възможността Америка да подпомогне на Украина с решаване на лични проблеми на неговия син, ами участието му в скандални управителни съвети. Тоест, ако господин Цветанов, както аз предполагам, се е вързал с демократите, макар че там има и други хора, той често споменава Фиона Хил и други, които са, разбира се, не демократи и са сериозни изследователи на руската политическа флора и фауна, но по-скоро аз мисля, че той ще забие там в тази посока. Тръмп не му е при сърце. Изобщо, не знам дали има нужда да го казвам, но много често демократите в Съединените щати заемат едни позиции, които са доста по-критични към Русия, включително и преминаващи в границата, която трудно може да бъде определена като разумна. Какво имам предвид? Една голяма част, помните, в началото на 90-те години... Преминавахме разумна критика, която даже по-скоро действа като реклама на Русия. И това е, да, това е така. Много е неприятно, когато ми се яви един агент и почне да ми обяснява нещата. Честно ви го казвам. И аз тук съм донесъл и друг документ от сайта на колегата Христо Христов. Значи Христо Христов е в центъра на Цветан... Да, и с това да завършим тази тема, защото ни остават около 5 минути да поговорим за президентството. На Цветан Цветанов. Христо Христов, който се е борил срещу години наред срещу унищожаването на досиетата, а досието на агент Хабов е унищожено. Ето го в решението на комисията е написано. Как тези двама души ще седнат на една маса да обясняват политиката, която Цветанов ще води? Ей, Бог, това за мен е абсолютно необяснимо. Предстои да видим. Сега, какво се случва според вас, господин Тодоров, в президентството? Прокуратурата там разследва
търговия с влияние. Ще видим какво ще излезе от цялата ситуация. Президент става все пак по-остър към прокуратурата. Май прехвърли вече битката към главния прокурор повече, отколкото към премиера. 3 години Румен Радев беше човек, който всички изследвания му даваха топ в да топ. Тоест, той водеше класациите, беше си внушил в един момент, не без основание, че над 2 милиона души са гласували за него, толкова гласуваха. 2016 година, всъщност той взе гласовете на ОДС от 97 година, такъв аритметичен такова число. И в един момент той възприе себе си наистина като човек, който е седнал отдясно на Господ, най-общо казано. Неговите думи за това, че трябва светлина, повече светлина, макар че цитирайки Гьоте, който е на смъртния си одър, това беше много интересно, тая фраза на Гьоте, който е на смъртния си одър, той я цитира като нещо, което трябва да приемем сега. Но тази светлина, повече светлина се обърна срещу него, т.е. насочването на прожектора към него, в един момент ни даде ясен знак, че в президентството текат изключително неприятни, бих казал, меркантилни процеси, в които ключови хора от неговото обкръжение, аз очаквам и други да цъфнат много скоро от хората около него, се оказаха замесени в... Сега в момента ние не можем да кажем точното обвинение, което прокуратурата евентуално ще повдигне. Защото още няма. Но, още няма такова обвинение. Но така или иначе в територията на моралните категории, в които той много обича да жонглира, ние можем да кажем, че половината му екип е от хора, които имат проблемно минало, проблемно настояще и вероятно проблемно бъдеще. Тук само да кажем, че същия Пламен Узунов беше заснет негови снимки да се преоблича в дрехите на Хитлер. Това го помните много добре. Помня го, да. Така, имаше скандал. Заради една фраза на Валери Симеонов го направиха на Дармадан, където казал, че в Бухенвалд са ходили и са гледали там снимки по това време. Само да направим отношение, че той после отрече въобще да изрича от такива думи, а че са му преписани. Преписани, аз исках да кажа, че на него, както и на мен, не преписани. Но то никой не разбра, че са преписани тия думи. Борисов всичко... никога не е казвал, че материала България е лош. А беше казал в Америка 2011 или 2010 година, това е материала, с който работим. Тоест 2009 беше преди изборите. Казаха му, българите били лош материал и сега, ако питате някой, той ще се помисли, че е така. Както и да е, но имаме снимки на този човек. Той трябваше да изхвърчи още тогава. Аз, например, се задавам въпрос, левите еврейски организации Шелом, Емил Кало от АБВ и други такива, защо нямаше реакция към този човек? Защо има двоен аршин? Значи, ако някой направи нещо подобно, ще го скъсат. Нацист, неонацист, с основание, разбира се. Обаче, когато е направено от кръга на президента, ето този двоен аршин внуши в тези хора, че те са и над закона и могат да правят каквото си искат. Аз тук само трябва да кажа, че ние можем да бъдем радостни, че в цялата тази вакханалия от скандали не присъства и възлюблената на президента, защото помните миналата и по-миналата година, тя шпореше по софийските улици непрекъснато с мерцедеси на НСО, на срещно движение, блъскане на хора, сина му, който влизаше непрекъснато в ръкопашни схватки по дискотеки. Самия президент има една тъмна страна от биографията като пилот, която аз изнесох на базата на архиви от военния архив Търново, където виждаме, че той е един от най-наказаните офицери от 87 до 94 година. Но се повдигна един голям казус. И в крайна сметка не е ли пък нормално, тъй като се оказа, че премиера Борисов си е писал с Бобоков, но заради този танкер. А не е ли нормално бизнеса да комуникира с властта по някакъв начин, когато става въпрос за някакви интереси на българския бизнес? Дяволът е в детайлите. Абсолютно сте прав, че държавната, особено висшата администрация и публични лица, трябва да помагат на бизнеса. Но това е тънкия момент, в който се прекрачва границата между един регламентиран, за съжаление България все още не регламентиран лобизъм и нерегламентирания лобизъм. Освен това, детайла какъв е обаче, ако погледнете? Аз не видях в чата, доколкото има такъв или разговори на Борисов, да е вземано решение под влиянието на тези бизнесмени за назначаване на посланици. Тук е тънкия момент и това е проблемното в целия този казус. Хипотетично, това нещо заради добра воля ли е правено? Възможно ли е? Бобоков му подава пресекретаря име и виждаме, че този човек е назначен. Това
безвъзмезно ли става? Ето един това въпрос. Е големия казус, който трябва да бъде изчистен като въпрос. Продават ли си места в дипломацията? Защото пък тези предложените дипломати, те имат някакви качества, вижда се от сигурно тяхната биография, но въпросът е наистина, но това прокуратурата трябва да каже. Аз мисля, дали че има други неща, които те първа ще излизат, защото просто така го усещам, че защото сега го караме само с намеци, което е... Но предполагам, че няма да е все така, как се казва. Дай Боже! Благодаря ви, господин Тодоров, за това участие.